едно видео послание за Ставри. Здравейте всички! Здрасти, Ставри! Ставри Калинов, това видео е за теб. Сега сме тръгнали всички заедно. Ето го, твоя приятел Желомир. Тръгнали сме към Пловдив. Това е нашата приятелка Дани. Хай, хай! И Дидито. Тръгнали сме към Пловдив на екскурзия. И нямаме, не знаем какви планове имаме за днес, просто каквото дойде. И какво друго искаш да кажеш, Дани? Ами, много поздрави. Може и от Пловдив да те поздравим вече като дойде. Здравейте отново! Преди малко ми звъннаха, трябваше да прекъсна влога. Сега да обясня, понеже моите приятелки ме питаха и Желомир дори и той ме пита какво е влог и какво е блог, и какво е инфлуенсър, и каква е разликата между всички тези неща. Нека да ви обясня каква е разликата. Първото, което е обяснение да ви дам за влог. Влог означава всяко едно нещо, където документираш живота си. Всяка една случка от живота ти, която е документирана във видеозапис, това е влог. И затова започва с буквата В, защото е в платформата на видео. Разликата между влог и блог, това е, че блога е писмен, а влога е видеозапис. Другото, което ме питаха, е какво е инфлуенсър, нали така? А самата дума лог на английски означава входиране, да входираш нещо някъде, за да може да бъде документирано. Думата инфлуенсър идва от думата на английски influence. Стой в кадъра, Дани, не се кри. Виждаме те, видяхме те още от началото. Няма къде да избягаш. Така, думата influencer какво означава? Това е човек, който има влияние на дадена група хора, дадено общество. Обикновено тези хора са неговите последователи. Било то във Facebook, било в Instagram, било в Viber, YouTube или в ашрама на някой гуру. Или е някой гуру, който има ашрам и който има санясита, т.е. много последователи. Всеки един инфлуенсър е вид гуру и думата инфлуенс означава влияние. Това е от английски. Най-големите инфлуенсърс в Instagram, това са Ким Кардашиан, нейните сестри, Бианса има някъде 580 милиона последователи в Instagram. Аз имах 10 000, затвориха ми Инстаграмата, сега започвам нова. В YouTube имах канал близо 100 000, затвориха го, сега този е нов. Изобщо шантава работа, постоянно затварят акаунтите, трябва човек да е много внимателен, да следва всички правила, да не върши глупости, да не пише глупости, да не показва глупости, да следва правилата на обществото на дадената социална медия, в която членува. И затова, ако не следвате правилата, вашият акаунт е застрашен. Но, ако сте добро момиче или добро момче, добър влогър, всичко ще е наред. Акаунта ви ще расте и ще имате много последователи и ще сте силен инфлуенсър. Познаваме една инфлуенсърка, няма да изпоменавам името, нали така, Жели? Така. От София. София. Дани, ти срещаш ли се за коя става дума? Ама се срещам. Да. Тя има 37 в момента хиляди последователи в Инстаграм и се взима много насериозно. И сега започва да прохожда, да взема първите си стъпки в YouTube. И понеже я е срам малко за това, че няма много последователи в YouTube и си е скрила членовете, скрила си абонатите. Диди, ти си скрила твоите абонати, по-добре е да ги... Да, ще направя при първа възможност, ще направя да. Точно така, оправи си настройките. Няма какво да ги криеш абонатите, по-добре е да се виждат. За всички вас, които не знаете или не ви е ясно кое какво е, кой термин какво означава, коментирайте под видеото и ни кажете
Коя дума искате да ви обясня? Аз с удоволствие ще ви обясня. Повечето думи са лесно обясними от английския език. И ако имаш, владееш английски, много лесно ще знаеш или ще можеш да си обясниш дадения термин. Какво друго да ви кажа сега? Много хора ме питат дали се изкарват парички от YouTube. От видеята. Да, изкарват се, но трябва да си постоянен и да качваш видеа всяка седмица. Нали така, Диди? Да. Около 10-минутно видео. Точно така, да. Видеото е хубаво да е поне 10-минутно, за да може YouTube системата да ви го да ви го напълни с максимално много реклами и да може да ви го монетайзва. Значи думата е monetization, което значи един вид да се опаричи видеото. Иначе ако го демонетайзват, те го обезпаричват и не можете да изкарвате парички от него. А пък когато е над 10 минути, имате една допълнителна рекламка в края на видеото. Затова това не го знаех дълго време и нямах... Моите видеа бяха 20 минутни, но сега понеже вече това ми стана ясно. Започнах да ги съкращавам малко и да не ги правя толкова дълги, защото не знам вече хората дали искат да гледат такива дълги видеа, но в моя случай се гледат всякакви размери видеа, понеже моите последователи са много лоялни, много са ми верни и са много... те интересни са, гледат всякакъв сюжет, който сложа. И това възбужда интерес от тях, относно персоната ми, относно... Те са тия работи в косата ми? Относно косата ти. Относно косата ми, кожата ми, гърдите ми, всякак всички части на тялото. Относно характер, изобщо всичко. Сега, моите приятелки тук, двете Данита, това са ми най-големите приятелки в моя град. Едната даже се премести вече. Тя е вече софиянка, нали така? Да. Как ти харесва в София? Ами, харесва ми, да. Има много разнообразни неща, които могат да се видят в София. Да. Хубав град е. Столицата. А другото, Диди? Дани? Теб харесва ли ти да се преместиш? А, да, ти имаше пък желание да се преместиш в някакъв друг град. За сега... Не, няма. Добре. Ами, ако имате някакви предложения, къде да се премести Данито, защото тя все още обръща в главата си различни варианти, идеи, кажете ни, коментирайте под видеото, или ако имате някакви други идеи, кажете ни. Да покажа на това. Това е проект на Ханес Парух на Ставри Калинов. И имаме група създадена в подкрепа на изграждането на паметник на Ханес Парух. Който иска да се присъедини към групата, може да напише Ханес Парух. Значи, дайте ни палци за това видео за Ханес Парух и Дидито и нейната кауза, за Ставри Калинов и неговата група и Ханес Парух. Специални поздрави, той е най-новата ни звезда във влога, нали така беше, Люмирчо? Да, той искаме следващото видео, което направим, Ставри Калинов да рисува с истинска клизма по негов си начин. Ма той вече рисува с истинска клизма. Да, това е така. По-истинска, още по-истинска. С още по-истинска. Аз пък желая Ставри Калинов да ми направи боди арт. Това е по идея на Дидито, а пък тя пък получи идеята от Фейсбук, от групите, в които членува и в които е сложила моето видео с Ставри Калинов. Коментарите. Вашите коментари всъщност препоръчаха Ставри да нарисува нещо по тялото ми. Сега тази идея я казваме на Ставри. Той я хареса като идея, но като изпълнение му е малко така неясно как ще стане, понеже не е известен с рисуването на тато си по човешкото тяло, нали така бе, Дити? Не бил известен с това, но всъщност няма значение с какво си известен, важното е да бъдеш в очите на хората, в очите на публиката, да те гледат колкото може повече хора, да имаш пиар,
И да се излезе от тази рамка, от този стереотип до момента. Да. От нещо ново, нещо интересно, нещо интригуващо. Да. Този скован модел, който той следва на рисуване на стандартен арт, трябва малко да го поразчупи. Аз пратих един клип на Дидито да гледа, където една дама е цялата гола и е нарисувана с body paint, т.е. боя за телесна боя, за кожа. Не знам откъде я взима тая боя и каква е тая боя, но е, дамата е много, много, много интересно клипче. Тя е чисто гола и е цялата розова, като гърдите ѝ са нарисувани с жълто и долу на краката има малко така жълто и носи едни жълти дървени налъми и една шапка, холандска ли, или да, от Дания май шапка, и танцува нейният традиционен танц на нейната държава. На една поляна с една мелница зад нея и е толкова изключително интересно да се гледа, но то си е арт, то си е изкуство това, което тя е създала и е цялата гола и се е оставили да бъде в YouTube, защото когато създадеш едно видео, което е творческо, всъщност няма да го премахне YouTube, дори да си гол. И в този смисъл хората трябва да се стремят да правят видеята си малко по така креативни, творчески, за да е по-интересно и за да не е с сексуален контекст и да не се цупи YouTube на това видео и да го остави да се стои и да може това видео естествено да донесе и някакви приходи на твореца, въпреки че видеята, които са дори да са творчески, ако са голи, почти винаги това дадено видео не е монетайзвано, т.е. не е опаричено, а е демонетайзвано. Но въпреки всичко, ако е творческо, е красиво и може да си стои и да радва хората, да радва очите на хората и в този случай мъжете най-вече. И мъжете са хора, точно. Да. Крепете ни. Аз съм мъжете. Баба ми казваше, всички мъже са кучета. Но без тях не може. Така казваше баба, да. Да припомня само, че Ставри Калинов в много от картините си рисува голи женски тела и мъжки, да. И женски. Това е така. Единствено не е пресъздал все още на човешко тяло, картина върху човешко тяло. Върху живо човешко тяло. Ти би ли станала модел за Ставри? Кой? Ти. Да, защо не? Ами ако Ставри не го смята прекалено инвазивно... Но аз да... предлагам първо Цеци и след това... Моята идея беше Ставри да нарисува това, което е нарисувал върху роклята за дъщеря си, да го нарисува върху моето тяло. Например, очите да са върху гърдите ми, езика с изплезената уста да е тук на слабините. Добре, устни. Или пък езика с устата с изплезения език да е върху така дупето ми, нещо такова. И да е много цветно, но да съм с някакъв бански, защото нямам... И аз не се чувствам комфортно да съм чисто гола и да ме рисуват. Та това ми е идеята. Ставри, ако ни гледаш, или Слави Трифонов, ако гледа, да каже на Ставри, да му предаде и така нататък. Аз знам, че Слави вече е коментирал по мой адрес и е казал, че доста хора са ме поканили в предаванията си, като например Гала и Милен Цветков, без да знаят, че аз съм била показвала как се правят клизми в интернет и че тези водещи не са знаели и са ме поканили в предаванията си, но грешката е твоя, Слави, че не си ме поканил ти, защото още по-скандално и шокиращо ще бъде твоето предаване и още повече пиар ще си създадеш по този начин. Затова ето, че отправям аз към теб покана, ако желаеш, можем да с Ставри Калинов да ти гостуваме и да направим някакъв боди арт заедно. Нали така? Всички? Yes! Yes! Дайте ни палци, обичаме ви! Муа! Абонирайте се за нас, следвайте ме навсякъде, аз съм в Instagram, аз съм навсякъде.
само ние в... не знам къде. Абе... Абе имаме в Инстаграм със сигурност, в Фейсбук ме има, в Ютуб ме има. Желюмир, абонирайте се и за неговия канал. Данито, тя пък движи канала на Ставри Калинов. Там се абонирайте и ще се видим отново. Обичаме ви. Муа! Чао!